Кажете сега, къде се намираме? До най-високата кула в Верона. Ето я. Строена от ламберци семейството през 1972 година и има нещо състезания от по-заможните хора в... Кой ще има най-голямата кула? Най-високата кула и сграда и къща и така нататък. И те реално победили, така че това стана най-високата. Да, и е било и затова по-късно. Чао, чао. В София има площад Гарибалди и сега ще видим статуята на Гарибалди. Това е моята кола. В смисъл, искаш ли да си оставиш раницата? Не, добре не е така.